заплахи при пчеларството през последните 5 до 10 години са следните. Във връзка с изменението на климатичните условия, както и появата на нови неприятели, голяма част от пчеларите с големи, средни, малки пчелини имат почти сродни по своя характер трудности и проблеми. Те се изразяват в следното. От гледна точка на заболяванията, доста често в последните няколко години се появяват така наречените заболявания, възникващи при промяна на относителната влага на въздуха. Тоест, това са така наречените бъдещи заболявания. Голяма част от пчелините се намират на доста влажни места, които създават предпоставка за възникването на заболявания от този характер. Освен това, както преди споменахме, другият неприятел относно пчелите, това е така нареченият пчелояд, Апис меропс. През последните няколко години се наблюдава тенденция за рязко увеличаване на неговата популация, но тъй като той е в червената книга, тъй като е вписан като застрашено изчезване вид, не позволява да бъде предприемани никакви действия срещу него. Нито унищожаване, нито стрелба, нито нищо. Това налага пчеларите да предприемат мерки за неговото предпазване от пчелните семейства, т.е. идеята е да бъдат обхождани райони, където пчелоядът гнезди и по възможност самите гнезда да бъдат елиминирани. Но тъй като, както вие знаете, пчелоядът гнезди в труднодостъпни места и пясъчни брегове, достъпа на човек до тези брегове е изключително тежък. Налага се дори да се използват услугите на алпинисти, които да се доберат до гнездата на този пчелояд и съответно с пяна да успеят да елиминират част от отворите, тъй като гнездата имат не само един отвор. Те имат по един резервен отвор, който пчелоядът задължително прави, тъй като ако възникне някаква заплаха за него, той използва аварийният изход и по такъв начин се спасява. През последните няколко години обаче се наблюдава следното. Пчелоядите започват, освен в пясъчни брегове, да правят техните гнезда и в песъкливо-глинести брегове, тъй като те са смесени дори и с почва. Това до някъде затруднява работата на хората по тяхното откриване, тъй като много често тези входове се правят не само във вертикален бряг, ами и да речеме в естествен изкоп на разширение на корито, което е минавала река. Тогава вече той дори е трудно забележим от пчеларите и се налагат по 2-3 дни да се обхожда района, за да се проследи наистина къде точно гнезди този пчелояд. Щетите, които наносят на пчелните семейства, са огромни. Мъжки и женски пчелояд на ден могат да консумират от порядъка на 800-900 пчели. Другото, което е, че самият пчелояд идва на територията на България през месец май, но тази година и през последните две той пристигна по лични наблюдения в средата на месец април, което е голям проблем, тъй като все още пчелните семейства са с ниска популационна численост и тогава той успява да консумира порядъка на 5-6 хиляди пчели за около 4-5 дни, което е сериозен проблем. И реално райони, които разчитат на първа главна паша акация, която, както знаете, е през 10-15 май, пчелните семейства стават неподготвени, за да оползотворят тази главна паша. Независимо от всички мероприятия, които пчеларят се старае да проведе, за да спаси почерите от нападението на пчелояд, те остават почти безполезни, тъй като
плътността на пчелояда е огромна и те летят на ята от около 30 до 50 броя. Друг неприятел по пчелните семейства е акара, вароа деструктор, който също причинява големи щети на пчелните семейства. Давам думата на колегата. Да. Бих искал да допълня към това, което каза главен асистент Цветанов. Най-общо проблемите на пчеларите в България могат да бъдат класифицирани в няколко групи. Първата група са така наречените икономически проблеми, т.е. проблемите с реализацията на произведената от тях продукция на пчелния мед, също и с слабото заплащане на повечето места и липсва на опрашителната дейност, извършвана от пчелите, която е изключително важна, тъй като пчелите опрашват не само земеделските култури, диворастящите растения и по този начин поддържат биоразнообразието. Втората група са болестите и заболяванията по пчелите, като първо искам да допълня това, което каза асистент Цветанов, че в България по-настояще имаме голям проблем с варатозата по пчелите, предизвикана от вароа деструктор. И това е най-вече с препаратите, които са използвани за профилактика и лечение. Съвсем накратко има данни, че причинителят развива резистентност може да развива резистентност към някои от прилаганите препарати, но проблемът в България е, че у нас няма изследвания дали на места е развита такава резистентност. Има само ориентировъчни данни, които показват, че твърде вероятно това да се е случило, тъй като много пчелари имат проблеми именно с този причинител и с това заболяване. На следващо място бих искал да отбележа разпространението, за съжаление, на заразните заболявания по пчелите в Република България. Това са най-вече добре познатите американски и европейски гнилец, а напоследък и за съжаление така наречената азиатска форма на нозематозата, предизвикана от нозема церане, което също нанасят значителни икономически щети. На последно място бих искал да отбележа и ниската квалификация на повечето пчелари, които не използват модерните методи при пчеларстване и допускат и грешки при профилактиката и лечението на пчелите. Това е, което иска да кажа. Благодаря. Писал разхода за проверителите. Всеки един проверител да се получи на почва, че проверява. Утре ме уволняват, отивам на бюрото по труда. Така беше в България на време. На бюрото по труда и започвам да общувам с пчеларската организация възрастни хора. 60-80 годишни, всеки петък идва един господин, който се представя като ръководител на пчеларска организация някоя, защото те бяха тогава 3-4, и казва: доктор, ела да те направим проверител. Чакай се. Аз до вчера подписвах разхода на областната служба от порядъка на около 10 000 в Софийска област. Вие днес ми предлагате да отида, да се откажа от дипломата, която е, да изкарам, ще издаде на английски. Удостоверение на английски, че съм проверител. Но къде е дипломата на лекар? Тук веднага връщам обратния ефект. Аз вършил този университет, имам тези права, държавата ми ги е дала, българска, тогава не беше агенция, беше национална. Парила с тази. Стана съм се с проблема чисто професионално, без никакви, да речеме, слабости или пристрастия. В момент идва една организация, да не ще вземе идея какво да се направи за пчеларите. Оттам насетне. Сдружават се 3-4 пчелари на добър принцип. Десно, те могат да се споразумеят в едно и също време, да речем, могат да лавират, да речем, във времето и пространството, да лекуват, какво да направят. Обаче, изрично имаме забрана за третиране с антибиотици. Недопустимо. Те го правят. Недобросъвестни. Както в момента с вакциниране, няма да умрат, ама може да се продават продукти.
изявени по този начин. Всички тези недоразумения между хората, ще се състоят. Най-голямата пречка. Защото ако имаме организирани хора, земеделските производители, които пръскат, ще се съобразяват. Просто цивилизованото отношение изисква да се съобразяват. След като нямаме такава организация, започва да намалява. И един друг пчеларите намаляват своите пчелни семейства, възможност. Това е единият проблем. Другия проблем, който е също по този начин, чисто, имам чувство, че нарочно го правят. Един отива и купува пчелни майки кавказски. Те летят, техните пчели летят при по-ниска температура и опустошават пчелините на комшии. Сега, той се чуди откъде му идва. Защото половината му са италианки. 10 са кавказски, а 30 са италианки. Чуди, какво става с италианките? Той самия няма идея и представя. Не е образован и не желая да се усъвършенства. Това също е проблем. Той си е чисто български. По-скоро липса на мисъл или на примитивизъм. Има и други такива, които отделно ако ви кажа, виждал съм как това не се става а когато някой недобросъвестно ти влезе в коша, в пчелите, те са малки, дребни, някои от тях възрастни, започват по този начин. Аз съм виждал пчелари, които стават пчелари с 20 крадени кошера. И знам, и влиза прокуратурата и намира написани рамки на пчелара. Този, който той полицай. Корило. В Слогенски район бяха кошери. Надписал си ги с него, който се установява, но тези рамки са в други пчелни кошери. И той се каза, прокурорът ми отказа. Аз не мога да докажа, че са ме откраднали. Извиняйте, с такива пчелари, къде отиваме? Много от тях се радват, че днеска са откраднали един магазин. Спирали се го в дома си и се го върнали в кошера. Чели от 10 човека по 10 тук вече да плача, не мога нищо да кажа като полза. Значи, това се случва. Това е по-нисичкия момент, защото тук корупцията вече, ще ви кажа, разследващ полицай в община, в полицейско управление Своге с 60 кошера. И ми вика, защо не си подал жалба, че сте откраднали 10 кошера? Те се викам, защото 5 ще идат в плача. Говори. Има ги такива нещата. А това са проблеми, които стоят пред хора като тях, защото няма да отидат да накраднат. Той се обезопасил, но осъществява една брутална конкуренция на хората, които са се регистрирали, работят си по смисъла на Закона за ветеринарно-медицинската дейност, мероприятията, и когато накрая излязат да се продадат меда, он е скрадения мед отива и го конкурира. Така че имаме си проблеми от всякъде. Ако мога да кажа с една дума, основният проблем на пчеларството в България са самите пчелари. Просто няма единност, не гледаме в една посока. Оттам идват всичките проблеми. Особено да включим и държавата, че тя няма никакъв интерес към пчеларството. Което е основният проблем сме си ние пчеларите. Не сме единни. В България има над 20 организации. В тази малка страна 20 организации и всеки дърпа конците си към него. Това е най-големият проблем в България. Като изключиме другите неща. Само последно две неща още искам да допълня. Тук колегите засегнаха някои от тези неща, но ако мога да ги обобщя. Първото е, както се каза, незаинтересоваността от страна на държавата. Също бих допълнил от лични впечатления лошата организация на ветеринарната служба, респективно сега Българска агенция по безопасност на храните, която няма нито административен, нито ресурсен капацитет да
осигури адекватно обслужване на пчеларството, имам предвид адекватно ветеринарно обслужване на пчеларството, вследствие на което и резултатите са такива, каквито вече казах, за съжаление. И последното нещо, което не във всички райони, но на много места в страната също се наблюдава, много пчелари имат проблеми с така наречените отравяния по пчелите, които най-често са предизвикани от недобросъвестни фермери, т.е. неправилно и нерегламентирано третиране на земеделски култури. Нали, както казвам, наистина зависи от фермера, но като цяло също това е проблем, тъй като може да доведе и довежда до ликвидиране на цели пчелини понякога, за съжаление. Благодаря. Ако мога аз да започна този път, тъй като мога да кажа, че до някъде имам и преки впечатления от начина, по който се провеждат и въобще от квалификацията на пчеларите. Първо нека да пак ще повторя, но това е важно. Като цяло една голяма част от българските пчелари са с много ниска квалификация. Това важи общо взето по всички възможни области, т.е. както липсват им познания както по биология и физиология на медоносната пчела, така и по модерните начини и технологии на пчеларстване и последно така и по методите и начини за профилактика и лечение на болестите по пчелите, включително и разпознаването поне на най-важните клинични признаци на болестите. Така че за мен е очевидно, че пчеларите трябва да бъдат обучавани по всички тези направления, които изброих току-що. Но проблема е по-дълбок, тъй като се оказва, че в България липсва достатъчно квалифицирани специалисти, които могат да извършват това обучение на ниво. Тоест, много е важно ние първо да подготвим достатъчно квалифицирани обучители, които могат да предават тези знания на пчеларите. Тоест, съгласен съм, че трябва да започнем с обучение на обучители. Както казах, то трябва да бъде комплексно. Благодаря. Мога да споделя, че този пчелин още 2010 година, жената се казва Златка Топчиева, съм участвал при създаването. Системата е Лангсрот, но както каза доктор Симеонов, всичко в момента и аз покът съм, тя се обажда за помощ. Аз съм лекар към обект. Какво? Събота и неделя. Агенцията не работи. Разбирате, патологията, вината е на мен, на всички. Конкретна вина, примерно, както казва и колегата, че агенцията си положила, тя си е бързала ръцете, като подписа между мен и него. Какво? Прегледа да си върви. Нещата са много сериозни. Аз обучители съм съгласен. Ето такива хора или хора от практиката. Ето имаше на момче, Явор, който много технологии показваше на ще ги запали. Обаче ето и той страда от пожарите и неговите кошери заминаха. 20 кошери. Тук аз имам има пчелари, които са следствени пчелари, да си го кажем на шопски, аз си знам откъде до още така. Обаче, има пчелари, които нямат пчеларството като незадължен като професия. И те четат. Кажем, че не са обучени. На него му зависи бизнеса и дейността от това да знае. Аз някой от тях познавам като случайно на някакви в София. За първ път ги виждам тия хора. Но оставам с впечатление, че те имат познание. Не е много. Толкова професионално. Все пак той има научен работник, който да изгражда своята дейност на базата на наука. Той практикува пчеларство, практикува правилно и добре. Не може, може би да има изискване той да се усъвършенства и да израства.
ефект от това нещо. Първата група, за която говорим, е тази, за която казах, че стават много бързо пчелари. Гурото, който ги учи как стават тия неща, и тия пчели много бързо, след като бъде ти ръководи, почват да намаляват, те стават най-добри. Не си гледат така. Как и да ги обучават? Хората, които се занимават с това също така се гледа с любов. Аз ви казвам, както на мен не се прави. Някой да ти краде любовта е много гадно. Така че, това отношение, мисля, че има и ден, и нощ, има и черно, и бяло по отношение на може да отречем и го прави със сърцето си. И като се срещне, показва. Доктор, аз съм че да се чака сега. Казваме, не е някаква висока степен на квалификация. Тук би трябвало, може би, малко да им се помогне. Виждам, че търсят как сменят да дам блатовата технология. Направи 25-30 почина, много трудно обслужването и търси вече по-приятна и по-удобна. И да ги отглежда по-лесно. Това има значение. Точно в тази посока може би трябва да се обърне внимание за тях. Как да имат по-лесно. Съоръжения вече може да кажем. Просто пчеларство за 5-6 случаи. От те до центрофугата тя ще свърши. По-голямо количество. Разбира се, тия работници трябва да са хора, които могат да влязат в пчелина, не да минеш да ги бъдеш парчето на пчелата, да падат между площадите. Типично свързани с работната ръка на село всяка. Аз мисля, че да. И казах, че точно тези пчелари. Повече кошери, които се възползват от Да, хубаво е. И аз да си искам. Хубаво е да има такива. Да се качват. Има доста хора, които се интересуват, но трябва да има гласност. Трябва да има разпространение като реклама, като вид нещо, за да може да имат по-бърз достъп, а не да стигат по трудния начин до дадена информация. А специално за пчеларите има хора, които посещават и курси в чужбина и са на доста добро ниво. И за майкопроизводство, и за други неща. Има интерес, но няма политика на държавата. Трябва да гледаме в една посока, за да може всичко да се развие и да тръгнат нещата. Иначе затова след последните тук 2-3 години има голям отплив от пчеларството, поради промени много в климата и изкупната цена на меда най-вече. Защото повечето пчелари в България се занимават с производството на мед, не за майкопроизводство или за прашеци, за други неща. Само да споделиме, да допълним колегата за момента. Те наистина са доста сериозни и може би той, както и другите пчелари, знаят, че самите растения отделят нектар в определен температурен диапазон. От 23 градуса започва нормалното нектароотделяне до към 28,5-29 градуса. След 29 градуса нектароотделянето спира. Тоест от 23 над 29, над 30 нектароотделяне няма. В комбинация с вятър, дори да е 1 метър в секунда,
параметра в секунда, нектароотделянето е нулево. Тоест, липсват идеалните условия, които да предразположат дадено растение да отделя нектар и самата пчела работничка да извърши ползотворен полет и да внесе в пчелното семейство нектар. И много често колегата може би е наблюдавал, пчелите много често вносят само прашец, тъй като няма нектар отделен. липсва нектар. Заради това, че не могат да се създадат тези идеални условия, в които благоприятни температури и нулев вятър, при които да може да се отдели нектар. Само да допълня последно. По отношение на онлайн платформите, за което казахте, несъмнено те биха били полезни, тъй като наистина много пчелари, както казаха колегите, четат и се интересуват, но поне моето виждане е такова, че онлайн обучението би трябвало да се разглежда само като част от цялостното обучение. Смисъл, при всички положения би трябвало да се комбинира с провеждане на курсове на живо, тъй като, както стана дума, има такива пчелари, които просто не се интересуват и не търсят достатъчна информация и така нататък. Но от друга страна, ние, за да провеждаме качествено обучение, трябва да обхванем и пчеларите от тази група, тъй като все пак те също отглеждат кошери, нали, примерно при тях, ако не провеждат правилно третиране, евентуално заразни болести може да се пренесат от техния пчелин на другия пчелин. Тоест, трябва да се прилага по-комбиниран подход. Онлайн платформите биха били полезни, да. Да, тръгна ми се аз да започвам. Да, разбира се, много сте права, като казвате, че по принцип би трябвало да се насърчава консумацията не само на пчелен мед и на други пчелни продукти. Тук само ще вметна, че като цяло средната консумация на пчелен мед на човек от населението в България е доста ниска в сравнение с останалите страни. Така че това е един от начините, наистина, както се казва, пчеларите да диверсифицират малко, т.е. да не произвеждат пчелен мед, но също и восък, нали, евентуално дори пчелно млечице, макар че това е по-трудоемко по принцип. Тук искам да, нали, като стана въпрос за така получаване на повече доходи, искам да вметна само още едно нещо, което казах, че у нас много малко пчелари получават заплащане за опрашителната дейност, извършена от техните семейства. Само едно пояснение, това по принцип дейност, която всяко пчелно семейство извършва. Сега, по принцип в други държави, като например САЩ, дори Южна Африка, където бях, там нали, по принцип заплащането за опрашителната дейност е много развито, по простата причина, че пчеларите превозват техните семейства за опрашване на големи селскостопански масиви. У нас това е все още така доста слабо застъпено. Има и нещо друго, че по принцип смятам, че е редно държавата да подпомага пчеларите за извършването опрашителна дейност от пчелните семейства, тъй като, както казах, тя подпомага и за екологичното равновесие и биоразнообразието. Така че има дейности, по които може да се работи. Благодаря. На пчеларите, да, други пчелни продукти, да речем, може да речем, тъй като в райони пчелното семейство събират прашец вместо нектар, но това е много трудоемко. Само да отворим една скоба, тъй като прашец-уловителя се поставя в определен часови диапазон от 10 до 12 часа, тъй като събирането на прашец, отделянето на прашец от растенията съвпада с периода, в който в пчелното семейство има мъжки полови индивиди, търтиите. Тъй като търтият е с по-големи размери и не може да минава през прашец-уловителя, а търтият по негов биологичен закон излиза всеки божи ден на облитане между 12 и 4 часа. Може би, както отварям пак една скоба, това е времето, когато се опложат и всъщност пчелните майки, когато
като на полет. Проблема е, че този пресушен слоител трябва да се поставя сутрин рано и да се сваля малко преди 12 часа, тъй като търтият започва да се свети и покрай него и пчелите не могат да влизат в кошера. Тоест може да се предложи някакъв продукт, както всички знаете, така наречените бомбонки на база прашец, прополис и минимални количества пчелен мед, които са полезни както за деца, така и за възрастни, приемат ги с охота и в същото време имат полезно лечебно действие. Да речем пример, който Апитерапията, която налагане и ограничаване. Последно време се насръчават, то е пак към апитерапията, за къщички за дишане на кошерен въздух, което много спомага за имунитета на организма, също така за белодробни заболявания, астми и други неща. Това е много иновативно и другите държави са го наложили. Ние тепърва много трудно се налага в България. Има няколко къщички, тук има в София. Да. Това има добри резултати, но хората са малко предубедени и трудно възприемат този метод. Но има и много доволни хора от това нещо. Много е в същото време сега, може би, доктор Симеонов ще говори, много е полезно сега в последните години да се слага вода, шишен с вода в кошера, така наречената структурирана вода. Може би всички знаете, че водата има свойството да запомня, но тя помни, да речем, около половин до 40 минути. Тоест, слагайки шишенцето в достъп до пчелите, само да го облазват една нощ, пиейки от тази вода, дори има доказани научни проучвания, че тя влияе, нормализира нивото на кръвната захар. Тази вода. Тоест, хора, които имат проблеми с кръвна захар, приемайки редовно структурирана вода, но структурирана до 15-та минута извадена от пчелния кошер, се регулира нивото на кръвната захар. Това е един елементарен, което доктор Зарков също ще сподели. Да. Подобен ефект има стойката на прополис. Това, което аз съм го гледал, пак от дете, се чуе с крамка публикация и с гърка прополис. Кофичка се заведе, след това пие от тая. Обаче, след като съм си направил труда аз да го експериментирам, той практически може да не се разтваря бързо в вода прополис, но просто губи някакви от такива големи пчелари с опит. И само да отворим една скоба, всъщност приемайки тази вода, действието върху човека е следното. Ако човек е уморен, първо тя го кара да се усеща чувство на работоспособност, по-свеж и сякаш така усеща времето, че дори не е работил през целия ден, т.е. да усеща почти никакъв умор, като пие тази структурирана вода. Тонизирана. Възможно да и на репродуктивните функции, но основно за... Ако има клипове, които полезността. Апитерапията има несъмнено много приложения. Много аспекти. Но много медицина. Много важно е самата вода да се консумира до половин час след като извадим от кошера, тъй като структурираността изчезва. Ако не се консумира, трябва да се остави отново в кошера, да се зареди, тогава отново да се консумира. Тази вода ми говори един от не подписах договор с него, защото вика,
Мислил съм, просто това беше воодушевен, не знам ти. Знаеш го, къде. Обаче се Добре. Така че Следващия можете да въпрос. опитате структурирана вода. Със сигурност ще усетите благоприятен ефект върху тялото. защото работя до 7-8 Добре, към следващия въпрос. Това ли беше? Просто с една дума пчеларството си е Да, уникално. несъмнено, само Да. накрая да кажа няколко думи. Несъмнено апитерапията има много приложения, както казаха и пчелния прашец, и пчелното мечице, и восъка. Така че, да, пчеларите имат възможности, но въпреки всичко така традиционно, нали, като пчелния продукт, който се произвежда в най-големи количества е пчелния мед. В това отношение има също много какво да се работи. Както казах, България консумацията на пчелен мед е много ниска, така че институтите също биха могли да помогнат и чрез популяризирането на това, и естествено съвместно с други организации. Вече и бивка, но не в пак от дявол запомня. Греем ракия с и определено настинката изчезва бързо.